Видеоигри. Всички ги обичаме. Ти, аз, баба ти. Но мислил ли си за историята на тях? Не? Еми ще ти кажа. Сега, може да си помислите, че е Тетрис или Пакман, но то е тенис. Не точно. Ако бяхте Вада и гледахте Емоджи филмът, може да видите тази игра. Тук. Тази игра се нарича Pong. Е най-първата игра в света. Създателите са компания наречена Atari и играта е произведена в 1972 година. Играта е много проста. Трябва да предпазиш своята страна от топката или оцелиш на другия. Който има повече точки, той ще победи. И това е играта. Добре, следваща тема. Значи, когато гледах за информация за видеото, видях, че наистина първата игра се нарича Космови войни. Не междузвездни войни, запомни. Само, че то беше някаква тестова игра. Затова хората признават Pong за първата игра. Но ще кажа, че е създадена в 1962. Почти 10 години преди Pong да бъде създадена. Добре, сега следваща тема. Тези игри се играеха на първите компютри, но в 1967 година, даже и преди Pong да излезе, първата конзола излезе. И тя можеше само да играе Космови войни. Може би. Тя се наричаше Кафявата кутия. Но хората спряха да я купуват в времето, дето Pong излезе. И най-после спряха произвеждането на тези конзоли. След това, след някъде 20 години, видеоигрите бяха хит. Големите игри като Супер Марио, Соник, Пакман, Тетрис и така нататък са много известни и до ден днешен. Но създателите на Супер Марио и на Соник ще се сблъскат в първата конзолна война – Nintendo срещу Sega. И всичко това започна в 1989 година, когато Sega публикува 16-битовата конзола Genesis. След 2 години направиха първата игра на тралежа Sonic. Но по същото време Nintendo публикува 16-битовата Super NES конзола. Но след 2 години война Nintendo победи. И това е за тази тема. Айде към следващата. Айде сега да отидем в началото на 21 век, когато Steam беше създадена. Steam е място, където можеш да си качваш собствени игри. То беше място за бъдещи създатели на игри. Първоначално никой не го използваше. И беше така за цяла година. Докато в ноември 2004 година първата игра беше качена в Steam и се казваше Половин живот 2. Повечето игри там са леко добри, а някои малко странни. Знам, че това ви дразни, но следваща тема. Значи, ако имате детство, ще знаете какво е Roblox. Но ако не, също като Steam, но по-лесно. И не получаваш пари, а Bobux. Roblox беше създадена в 2004 година и се наричаше Dinabox. Ама е даже и преди това, в 1989 година, Roblox беше наистина създадена, като някаква компания за игри. Айде, това е последната тема. Сега, нека да отидем още няколко години в бъдещето. До Майнкрафт. Някои го обичат, някои го мразят, а аз го имам. Да, вярно е. Ето клипче. А паркура в фона просто си го взех. Канала и видеото в описанието. Майнкрафт беше създадена в 2011 година, като започнаха да го правят в 2009 година. Той е толкова известна, че за 10 години успя да надмине Тетрис продажби. Има още много игри, от които не съм говорил.
като Call of Duty или Fortnite или оригиналното Марио и така нататък. Но, ако искате още, моля абонирайте се за канала и да лайкнете видеото, ако ви хареса. И, ако сте стигнали до тук, коментирайте първото видео. Добре, обичам ви. Чао!